Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори, това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма вдигна си гласа, хим да пея Богу, да получа рая, мисля, че Той слуша тия, що ридаят в тоя долу плачевни, живот нестърпим. И моята молитва се губи кът дим. И Господ сърдит си затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесния рай, накъде изглежда, никой ги не знае, че не таз килия извежда нататък, че и света шумен, пътят е по-кратък, че са сте чисти, че вдовишки плач, че потът почтени на прости юрач. Че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човек тук на този свят има един ближен, има един брат, от кой се с клетва монахът отказва, че цел по-висока Бог ни тук показва, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда от тоня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближни ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз още, че овчарят същ с овцете живее на пек и на дъжд, и че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо, и че то е гряшно, и че ще е харно да оставя веч таз ограда тиха от света далеч, и да кажа тайно две-три думи нови на унес, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 годин той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и сърце дорасло, и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен, изпитваше кой е сърцат, сиреч честен, участник да стане в подвига свят, всяки един слушател беше му и брат. Бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като отшелник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха, всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше, от небето спеше, ходеше замислен, сам си, без другар. Тая зарад млате, до вечера стар, одеве търговец, сега просяк дрипав. Кога беше нужно? И хром, и сляп, и клипав. Днес в селото глухо, утре в някой град, говориш се тайно за ближни и преврат, за бунт, за свобода, за смърт, за гробът, и че време веч е да възстане робът. Че щастлив е оня, който вдигне пръв народното знаме и пролее кръв, и че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, и равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие взимаше участие в това предприятие. Богати с парите, сиромахът с трудът,
Момите си глата, учени и сумът, а той, беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал си бе живота. Той беше безстрашлив, той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори, кат Хуса или кат Симона, за правдата свята да мре по триона. Смъртта бе за него и приятел, и брат, зашил беше тайно в ръкава си яд, и на кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Бърнал се беше на дух на огън, думата си цяла лейше в едно слово. Понякога чело се мръщеше сурово, и там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом или сянка, озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скри се, без знак и без след, навсякъде гонен, всякъде приет. Чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътвата богата. Той биде предаден и от един поп, той е мръсен червяк, той е низък роб, той с позор за Бога, той пятно на храма, дякона погуби чрез черна измама. Оковани кървав, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат. Ужасни, напразно, те нямаха власт на тази душа яка, ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание, ни издаде в мрака, той гордо страдание. Смъртта беше близо, но страхът далеч, и той не пошушна предателска реч. И на вси въпроси, грозно изпитание, един ответ даде и едно мълчание, и казваше: Аз съм Левски, ей имена! И никое име той не спомена. Но тиранинът Люти да убий духът, една Заран Левски осъди на смърт. Той биде обесен, обезсил славно, по срам и по блясък ти се скръста равно. По теб ние видяхме ови да висят, много скъпи жертви да се тресят, и вятърът южен с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, Бесю, славно, теб ти освети, смъртта на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народът. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес под теб, Бесю, правеше ни чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът, в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. И смъртта над тебе, о бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята, и връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по-прекия път.
призовава народен глас да се притека на помощ на заробеното си отечество. Зато и не мога вече да изпълнявам народната си длъжност. Зато и не мога вече да изпълнявам народната си длъжност. Вземи косата ми, да я скри в съндъка си, защото аз се отделям от тебе. И кога чуеш, че съм загинал, да я извадиш, за да се опее и погребе. Защото, може би, ще остана неопят и непогребан. Гино, какво правиш тук посред нощ? Студено е, прибирай се. Имам лошо предчувствие, Марио. С нощи сънувах Васил. Отрече се от света. Доброволно влезе в манастира при брат ми Хаджи Василий, навръх Света Катерина, църквата на Софотския манастир. Облече черно расно Марио, а лицето му чисто, свети, гласът му ангелски. Умайваше богомолците с чудния си глас. Грях! Голям грях стори, че престъпи клетвата. Гино, дано Господ му прости. 12 години се крих зад стените на манастира. 12 години търсех килията пътя към рая. 12 години търсех спасение за душата си под черното расо. И отправях молитвите си към Тебе, Господи! Врачката рече: син ти Васил ще бъде предаден на враг Коледа, но може да се спаси. Иди си, ми рече. Чуеш ли, че е заловен? Вземи един голям чекръг. 3 дни и 3 нощи го върти наопаки без да спираш. И думай: турци да не меят, турци да слепеят, Васил да се спаси. Хайде, Марио, време е. Турци да не меят, турци да слепеят, Васил да се спаси. Турци да не меят, турци да слепеят, Васил да се спаси. Пълномощни писма са готови. Сега трябва да стигнат до България. Чакаме апостола. Отче Матей. Отче. Здравейте, момчета. Добре дошъл, отче Матей. Сега да пристигаш? Сега пристигам. Ида от българско. Положението е страшно. Очите ми видяха какво ли не. Народът пробува на султана. Мъката е огромна. Всички чакат спасение. Ужас. Стой! Кой си? Бе, бойте, ще ме убие за малко. Здравейте. Отче Матей, много бързо дойде. Направо ме изненада. Трябва да се бърза да седе. Народът наш чака. Така е. Добре дошъл, дядко. Добре заварим. Как сте? Добре. Как?
Ангеле, за тебе имам хабер, брат. Какъв хабер? Откъде? Определен си от Централен комитет за мой помощник при изграждането на вътрешната революционна организация. Това, братко, е много сериозна работа. Братя, имаме между нас нов апостол, Ангел Кънчев. Времето настана, братя! Ние трябва да поемем своите задължения към Отечеството. Трябва да събудим народа, да дадем надежда. Така е, братя. Най-важното е да сме смели и да не ни е страх. Чака ли смъртта? Абе, ти на мене ще ми говори за страх, бе. Аз, Димитъров, съм се сражавал до рамото на Гарибалди, дето на Кърт съм се бил за свободата на Гърция, и в Сърбия съм се бил, и в Балкана чети съм предвождал. Димитър, глупостта е пиянство. Замълчи по-добре. Замълчи. Жален се на слава. Горделив си. Не се подчиняваш на разпоредбите на комитета, нито на моите. За какво се борим ние? За чиста и свята република. Както и да е. Сети се прощавате. Преди да тръгнем към България, отново ще положим клетва. Да знаем пред кого отговаряме с действията си. Пред народа и пред Господа. Отче Матей, Евангелие. Готови! Повтаряйте след мен. Заклевам се в Евангелието, честта и в Отечеството си. Заклевам се в Евангелието, честта и в Отечеството си. Че от всичко, което ми се яви. Че от всичко, което ми се яви. Няма да кажа и открия никому нищо. Няма да кажа и открия никому нищо. До смърт и до гроб. До смърт и до гроб. Заклевам се да спазвам заповедите на Тайния български революционен комитет. Заклевам се да спазвам заповедите на Тайния български революционен комитет. И да пазя мълчание и тайност на делата. И да пазя мълчание и тайност на делата. Ако бъда предател. Ако бъда предател. Съгласявам се да бъда прободен от оръжието на това съзаклятие. Съгласявам се да бъда прободен от оръжието на това съзаклятие. Което има право да ме съди. Което има право да ме съди. Заклех се. Заклех се. Хайде, братя, Бог пред нас и ние след Него. Но се срещам отново. Славайте, отче. Добър час, братя. Добър час. Чуваш ли ми, Елицата Марио? Злото сякаш иде. Имам лошо предчувствие. Върчим, кино да върчим. Да много спасим. Турци да не меят. Турци да слепеят. Васил да се спаси. Турци да немеят, турци да слепеят, Васил да се спаси.
турци да немеят, турци да слепеят, Васил да се спаси. Писмо от Масхар Паша от Ловеч. Обирът на урханийската хазна все повече се разплита. 500 души са разпитани, а 50 вече са вкарани в кауша. А той, дето се представя за башкомитата, Димитър Общи, доведе ли ми го? Да, Алисей Паша Ефенди. Отвън! Самопризнания са направили и други геори. Каква я мислихме, а тя каква стана. Тя работата била друга. Ние си мислихме, че са просто каерсъци и душмани на султана, а то организация имало, мрежа от комитети. Слушай какво пише тук. С цел да отнемат от ръцете на мюсюлманите земите на дедите им и да изградят самостоятелно българско царство и да отцепят България подобно на Сърбия и Черна гора, представяш ли се? Така че да се избавят от поданичеството и законите на височайшата държава и падишаха, ще ли да се бият срещу мюсюлманите, като изкарат нерадието население по планини и Балкани? Георите или са глупави, или са побъркани. Точно какво още каза. Вярно е, значи. И още пише тук. Онези обаче, които са инициаторите и организаторите на това дело против държавата падишаха, са старейшините, чурбачиите и учителите. А надънно, не някакви си нехранимайковци, бездевници и глупаци, а горния слой, джаурите и образовани и заможни. Доведи го, 6 пъти го разпитахме, да подписва, че го чака въжето. Мурат, Сали, где ти ли на умно? Думите ти се потвърдиха, а ние си мислихме, че приказки ни разказваш. Нали ви казах, мене ми викат Димитър Общ, българин от Дяково, Македония. Искам да отида в Цареград и да говоря с султана. Султана няма време с един геор да се разправя. Слушай думите ти от вчера. Ловеч е определен за център, а лицето Васил Левски е башкомитата, мозъкът на делото. Променя всяка седмица името си. Със среден растеж, светло кестеневи мустаци, а очите му са големи и пъстри. Васила има повече от един месец, не съм виждал и не знам къде се намира. От Ловеч се посочил поп Лукан Лилов, поп Кръстю Никифоров, Димо Драсов, Сонко Златаря, синовете на поп Лукан, Марин, Илия и Христо, така ли? Така е. Атанас Попкинов в Плевен, Стоян Брънчев в Урхание, Христо Иванов Големия в Габрово, Чочо Маринов и Иван Казанджиев в Троян, така ли? Така е. Васил Йонков в Гложене, Тодор Пеев в Етрополе, така ли? Така е, потвърждавам и другите, дето ги казах отпреди. Бе, ти си издал цялата ви държавица. Подписвай. Аз такова безкнижен съм. С Гарибаури се свършава, но пък безкнижен. Кеч Геор! Народе мой, защо ме изостави? Господи, защо стоиш отдалеч? 5 века близо, стига вече! Силата ми изсъхна като череп, сърцето ми стана на восък, окото ми повяхна от скръб, душата ми се е навела да падне. Гроб отворен е гърлото ми.
които деляха хляба с мен, вдигнаха против мен ръката си, които целуваха камата ми, обърнаха против мен острието й. Народът вече се струпа край гасилката. Гино! Случи се! Както пререче врачката, хванаха го. Васил влезе в нашата кръчма, тук в Ловеч. На пътя вечер срещу Коледа, преоблечен като турчин. Тяхна за последен път вечеря у нас. Сложихме всички постни госби на свинята и прекадихме софрата. Тяхна да посече молитва. На сутринта Никола, мъжа ми, удари коня си. Уши ще купува бакър. Лесни дъши архива на комитета, Самара на коня и тръгна към Търново, без да знае. Заловили го в къкрина, в хана, закачил му се цървула за оградата, кога се опитвал да я прескочи. Вързали го, тръгнал. Аз се досетих откъде ще преминат и отидох на чешмата. Наливах, изливах вода в стомните, да мине време. Около обяд се дадоха кола и запти. Жегнаме. От колата слезе Васил, а зад него върви турчина. Васил дойде право към мен и ми вика по-турски: дай булка да се напия от томната водица. Когато му дадох томната, извади нещо изпод пояса си и го сложи в джоба на престилката ми. И рече: нека всички казват, никой не ме познава. А онова, което ти го даде, какво беше? Печатът на комитета. Като се прибрах, видях, че всичко се стои, както бе оставил Левски за ранта. Взех документите и скрих всичко. Това е. За последно, така го видях. Нищо не е за последно. Ще стане чудо. Ще се спаси. Въртим, Марио, да въртим. Да много спасим. Турци да немеят, турци да слепеят, Васил да се спаси. Турци да немеят, турци да слепеят, Васил да се спаси. Откъде си? На колко си години? Какво е занятието ти? Васил! На баща ми Иван. От Карлово съм. И съм на 36 години. Занятието ми е да облегчавам положението на българите. И обикалях, за да им давам упование. Нали си паша? Може? Кога излезе от родното си място и с кого се срещаше? Излязох преди 7 години. Ходех в Сърбия, обикалях из Влашко. А от Сърбия ме извикаха в бунтовническия комитет във Влашко. Там не познавам никого. Ти си организаторът, ти си душата на тази работа. Всички те сочат с пръст. Как е възможно всички да те познават, а ти никой да не познаваш? Според устава не ми беше работа да ги познавам. А те трябваше ли да те познават? Да, за да могат да се срещнат с мен. Те трябваше да ме знаят. И откъде те знаеха? Но от погорещите. Когато ме извикаха да ме турят в тая работа, заварих хора от всички краища. Но те бяха с маски на лицата си. Само моето лице беше открито. Затова и по-късно, като отивах по деките места, те ме разпознаваха. Настигаха ме извън селищата и ми предаваха книжата ми. И какво пише в тези книжа? Те бяха запечатани. Какво пише в тях, не знае. Лъже! Чинги бе! Стига си не въртял. Ти си събирал хората. Ти си правил комитети. Да не би и вътре са влизали маскирани. Дай му и маскирани. Тук им паднаха маски.
Повечето бяха чисти хора. Щом ги знаеш, значи ги познаваш. Да, хората ги знаят. Имената не знаят. Хайде да се върнем от това. Къде живееше постоянно? Всякъде ходех. Никъде не живеех постоянно. Отговаряй, гласно чуш ли? О кого нощуваш ли през тези 3 години? Нощувах по лозята и по коливите. Натам нямаше никого. А кой ти даваше хляб? Кой те хранеше? От време на време стизах до селищата и взимах хляб от фурначиите. После пак се прибирах по коливите. Фурните ни интересуват! Повите. Ние те питаме с кой се срещал, когато си слизал в селищата. И кои са те търсили? Това питаме ние сега! Търсиха ме известни хора! И аз търсех известните. Първо, например, кого потърси? Имаше един Стефан Карагьозов. От пушата на Да. Първенецът на града. Но не го намерих. Съобщих му по неговия слуга, че искам да се срещна с него. И той по същия слуга ми говори, че е готов да дойде. Карагьозов? Невъзможно! Аз познавам Карагьозов като верен поленик на султана. Да, и на мен така ми казаха. Затова и повече не го и потърси. Абре, човече, ние не те питаме кой не си търсил. А кой си търсил те питаме? Чуваш ли? Едно име кажи, едно. Кои бяха тия от Централния комитет, които бяха годни за тази работа? Абе, имената кажи! Как ги наричат? Истински родолюбци. Така ги наричат. Освен Димитаровци, с кого карахте? Какъв Димитър? Такъв като тебе! Душомани на султана! Обираща царската каста на Рабакова! Заедно с него вие сте обикаляли по села и градове, правили сте комитетски събрания. Това той ти го каза в лицето. Какво ще кажеш ти? С никакъв Димитър не съм обикалял. Всеки грач на царска хазна може да каже, че е бил с мен. И вие също. Ама били сте! Може баща е бедни! Какво искаш да кажеш? Че си сам! Че какво му е сам да посетиш? Кои са с теб? Народ! Той сме! От 500 години е хвърлен дълбока пропаст и паша! Питам ви! Кой го хвърли там? Тук питаме ние чопкарино! Ние качваме и сваляме чопкарите на мъжето! И какво постигате с това? Вие от мене помнете друго. Чапкарите, колкото повече мрът, повече стават! Душманска работа! Душманите душманска! Са човечите човешка! Да мълчи! А тези пустени хора, които идваха тук и те разпознаваха, те също са българи! Твои са народници! Значи те лъжат, така ли? Какви почтени хора! Какви мои сънародници? Те са предатели! Предателството няма родина! Предателят няма народ! Да го махат! Yes, Протокол от процеса срещу главатаря на бунтовническия комитет Васил Дякон Левски, извършен от нарочната комисия 13 януари 1873 година. Когато завършиха разпитите на лицата, се установи, че така нареченият Дякон Васил Левски е натоварен от страна на комитета във Влашко да бунтува България. Той се очерта като компетентна и централна личност, която подбужда населението да образува комитети, които да се готвят да въстанат с оръжие в ръка
против османската държава. Той е председател на всички комитетски организации. За да попречи да бъде хванат от властите, се установи, че е убил слугата, когато е нападнал една къща в Ловеч, а когато е бил в Тетевен, е издал заповед за убийството на дякона наместник на Ловченския владика. Поради всичко това и въз основа на султанския наказателен закон се наказва със смърт. Понеже всичко гореизложено е установено с положителност, реши се споменатият дякон Левски да бъде осъден на смърт чрез обесване. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила.